Коледа и Нова година са едни от най-вълнуващите моменти в живота на всеки. Ресторант Македонската къща презентира празничното си меню пред звезди и журналисти по повод първия си рожден ден. Ако искате да опитате менюто на звездите, може да заповядате. Искрен Пецов приготви котлети с плънка от пилешко и заешко, фолк звездата Ивена котлети с сушени кайсии, а Поли Паскова нагости всички с боб гърне с подправки от билото на пирен. За всички гости главният готвач Кирил Филипов приготви македонски сърмички с сливи и стафиди и естествено торта във формата на истинска македонска къща. Ресторантът е на 2 етажа, като на първия уютната обстановка се допълва от буйния огън на камината, който връща всеки посетител към бащиното огнище. За фирмени партита и тържества има отделен втори етаж, където може да се ползва диджей или жива музика. Автентичната атмосфера, чудесните госби и хубаво вино са само част от предимствата на македонската къща.